Окей, хора, това е един мой нов клип. И да, съм чувър. След това са не знам колко неща са, които може би не ги знаете. Естествено, ще го разберете колко неща са по заглавието. И така. Това е Survivor. Сега, аз като се кача ето на този блок, чакайте малко. Извинете, ако чуете на стъкла новата песен. Така. Ето тук. И там отивам, без да скачам. И броя колко секунди. 1, 2, 3, 4. Добре, 4 секунди е на това. Нали? И сега пак се качвам на този блок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, почти 16. А това е доказателство, че ако има тук отдолу лед, гледайте овцата и тя се мъчи с мене. Да, ще мина. Да. Не, карайте. Тя вече падна. А не, още горе, бе. Като му хакеричето. Аре, бихте ли? Да, бихте. И както иде. Ако долу има лед, както виждате, е по-бавно това. И очаквайте второто нещо, което може да не го знаете. И ето го и второто нещо, което може да не го знаете. Значи, то е, че когато минете тук, примерно така, вие си минавате и правите си нещо там, каквото и да е. После като идвате и тук като искате да минете, не можете. Чакайте. Преди малко работеше. Просто когато излизате, не можете да излезете. Ето като сега излизай. Не можете. Так това е. Втория. Очаквайте сега и третия. Ето го и другото нещо. Когато сте на Game от 0 и има вече лиана и вие слагате върху лианата лиана, би трябвало... не. Това в по-старите версии ви взимаше лианите. Както и да е, това няма да е, нали, 3, но просто преди ви взимаше лианите и много се радвам, че ви е оправен този бък. Също да ви питам въпрос към всички вас. Добре, това ще е трето нещо, обаче ще е въпрос към вас. Защо вече съдете кювате листа и грас е такъв? Искам да ми обясните долу в коментарите и очаквайте четвърто нещо. Ето и мисля, че това беше петото, не съм сигурен. Ето тук, вижте, значи когато ето така няма абсолютно никакъв блок, нали? Ето така. Той е писано работи. Но, когато... чакайте малко. Да помисля как беше. Извинете ме, всъщност трябва да е било ето така. Значи, когато сега натисна този левър, това се включва. Но сега като поставя ето тук един блок, то се изключва.
А сега, ако поставим някакъв слаб, виждате, може да си изберете какъв слаб искате. Аз сега само за пример давам Stone слаба. Ето виждате, то работи. И когато поставите Stone Slabs, още си работи. Но когато поставите цял блок, то вече не работи. Това беше, мисля, че 500 нещо. Ето и другото важно нещо, което може да не знаете. Това е, мисля, че е 600. Когато има табела пред писана, той не работи. Когато няма табела пред писана, той си работи както си трябва. Ето. Това беше 6-я факт, който може да не знаете. И да, сега сигурно се чуете защо имам тиква на главата. Това е защото когато има ендермани, ето, чакайте, ма играе на Peaceful, да, нормално. Ето се ги удряме. Аре бе, не мога ни. Ето. Те само се телепортират, вие ги биете и това е другото нещо, което може би не знаехте. Гледайте, те изчезват. И да. И както виждате, ги удрям и ги удрях и не ме нападаха. Извинете за това, ако сте го видели. И да, това беше седмото нещо, което може би не сте знаели. И другото нещо, което може би не знаете, когато имате 20 хабени инструмента, сложите ги в крафтинг тейбъла, един до друг, един под друг, както и да е, ви се получава апдейтната инструмент, така ще го нареча. И това бяха 8-те важни неща, които може би не ги знаете, и това беше от мен. Ще снимам скоро един клип, много смешен, надявам се и него да го гледате.